Здравей, България! С нас вече е Маги Халваджиян. Добре дошъл. 10-ти сезон ще почвате с капките. О, как да. Маги? Юбилеен. Юбилеен. Добре съм, ама преди почваме за капките, искам да те питам нещо. Понеже гледах, докато идвах насам в колата, гледах Здравей, България, видях колко ти беше учуден, че на алкохола му се дигат цените заради тока. Ама ти така искрено възмута. Бе, чаквай тока, това вече прекалено. Чаквай алкохола, че всичко, че накрая и алкохола ни не се повиши. И на алкохола ни посегнаха. Да. Кой това? В цяла Европа е така, да ти кажа, защото аз съм производител на просеко, както знаеш, в Италия, и ще ти кажа, че навсякъде е така. Всичко се дига. Ако знаеш какви цени ми изпраскаха сега за бутилки, за етикети, за кашони, за всичко се дига навсякъде. 20% е в Италия дигането на суровината. Ние плачеме само и си мислиме, че само в България става нещо. Цяла Европа обща е бедата. Обща е бедата. Обща е бедата и ние усещаме и отвън, да, и отвътре, и през носа, и през нашото производство. Това е положението. Какво да направим? Ще стане една бутилка, колко ще скочи според теб? Не знам, аз според мен е като при суровината всичко скача с 10-12%, оттам по веригата всичко расте. Според мен, докато стигне по рафтовете, ще поне с 30% цената по-висока на алкохол. 30 нагоре. Ти кажи сега обаче какво питие да си подготвим ние за новия сезон юбилен, като на две капки хляб, вода. Ще караме всички накрая. На чаша вода. Не са много предаванията, дето имат моят толкова дълъг живот. Щастлив съм, аз радостен съм, че капките продължава да е това, което беше преди 10 години и продължава да събира в понеделниците милиони българи пред екраните. И това е нещо хубаво. Позитивно, готино, поне това. Знаете, че откакто започна ковида, ние пък преживяхме и ние по телевизиите страшни истории. Yeah. Капки имаше при първия локдаун, абсолютно без публика, на празни зали. Ема, с ние екрани, после се получи много ли нещо, от ефекта, измисляхме ефект. Еми да, защото е трудно и за водещи, и за жури, и за артисти излизат на празна зала и на празни столове. Няма обратната връзка. Да. Няма обратната Добре, връзка, да. Ние какво можем да кажем към този ден и час? Примерно участници, можем ли да кажем някой от участниците в новия сезон? Ами ние от днес официално ще почнем да ги съобщаваме. Аз мога да ви кажа, ако искате. Те, мисля, Дай че малко. Днес по-късно ще започнат един по един да излизат. Аз мога да ви кажа двама само. Mm-hmm. Може би ще ги обявим днеска. Ами ще кажа, че влиза един доцент в капките. Доцент? Лекар. Ще бъде участник. Доцент Мазов. Mm-hmm. От Откраднат живот. Добре. Вързах се първо. Да. И другото име, което искам да кажа, е Руслан Маинов. Само тия двамата ще кажа и ще кажа друго, че този сезон решихме да има повече актьорско присъствие в капките. Последните сезони наблегнахме на доста певци. Мисля, че е време да върнем капките там, откъдето то започна. Както си спомняте, в началото бяха повече имитации, повече актьори. По-леко преминахме към певците. До готвене сега не се стигна. Така е. Така че това е, ще бъде интересно, защото очаквам от актьорите наистина превъплъщение и добри имитации. Сега те не са най-страшните певци, не могат да се мерят с певците по пеене, но да не забравяме, че капките все пак е шоу за имитации, а не е конкурс за пеене. Няма нужда да са някакви, кой знае какви така че това мога да кажа. Аз очаквам да се забавляваме, защото то не е. То е ясно, че в капките това се случва. И мисля, че както гледам и обратната връзка от зрителите, вече 10 години, нали, ясно е, пък тая година все пак и 10-ти сезон, което си е юбилей. Миналата година правихме All Stars, което беше така голяма част от победителите в предишните сезони. Маги, за то колко плащате? Аз гледам светлини, да, хора, публика и наистина не се шегувам това, което каза за виното. А при вас, например, отрази ли се това директно с как не аз се отрази? Колко... Значи чиларите, с които отопляваме студиото, всичко това е на газ, тока вътре, осветлението, всичко се дига. Ние сме индустрия, все пак, в индустриалния тока. Ясно ви е цените, всичко е двойно. На манастирски цени ви е двойно, тока, тройно и така. Значи и зрелището вече поскъпва. Да. Това е положението, освен за съжаление. Да. За съжаление се отразява навсякъде. Обаче пък, виж какво, аз съм казвал, мрънкането то не води до нищо.
Е, не, ако пък се извоюват помощи, нали, смисъл има, нали, трябва... има и такава функция, мрънкане. Виж, знаеш ли... Поискай, за да ти се даде, почукай, така за да е, но отвори. Аз съм свикнал цял живот да се справям и да ми мрънкам. Кое е най-трудното, да, като се правят капките? Да си изберете каста и хората, на които ще разчитате да се развива, защото то си има и... Знаеш ли, аз... Или после самата реализация, която може би е матрица вече. И двете неща, ми не, ако решиш, че нещо, което правиш, то е матрица, си свършен. Защото ти винаги трябва да правиш нещо ново, винаги трябва да изненадваш зрителя. И то във всяка работа е така. Ако приемеш, че работата ти е... Копи-пейст, това е началото на края. Трябва да се развиваш винаги. Ти все пак свикваш с 10-ти сезон, колкото и да има нещо. Този път така нещо, кое ще е по-различното, освен повече актьори, примерно. Значи ние вътре в... Ние не можем много да излизаме от формата. Това е ясен, има правила. Там не може да пипаш. Но винаги можем нещо да разнообразиме, винаги може да направим някаква изненада на зрителите, винаги може да промениме по някакъв начин матрицата, за да не е тя точно матрица. Но ние виждаме, че вече 10 години този вид матрица, която е капките, работи безусловно, защото там механизма е намерен много точно. Mm-hmm. Просто сега не може да няма нещо ново. Работи. В 10-тото юбилейно издание със сигурност някакви изненади ще има и нови. Аз ще ви кажа и още една новина, защото тук чета в социалните мрежи големия въпрос е кой ще замести Зуека. Аз за 10-тия сезон много мислехме какво да направим и взехме едно решение, което вие ще първите, които го чувате сега. Забраненото шоу на Рачков няма да го има, то отива за септември месец, защото Рачков няма как да води два формата, така че Рачков се връща в капките и ще водят заедно с Геро. Юбилейно водене. Юбилейно водене. Взехме решение, че за юбилейното шоу Рачков е емблема на шоуто и той началото, трябва да се върне заедно с, заедно с Геро. За съжаление, Зуека не мога да го върна от чужбина. Имаше и такива варианти, нали? Но това всъщност е нещо, което мисля, че е доста позитивна новина. Mm-hmm. Публиката си харесва Рачков в капките. Той миналата година, той също пропусна само един сезон миналата година, когато стартира неговото шоу. Така че шоуто на Рачков отива в септември, а сега Рачков влиза в капките. Кажи ми, ако Белчо и Сивушка дърпа ги, за мен е важното. Да. Има ли участник, който много искаш да видиш на сцената, обаче се ти отказва и не става? Ами да ти кажа, то за капките специално всъщност ми е най-лесно с кастинга. Така ли? Защо? Ами защото там всъщност хората искат да участват. Аз обаче много трудно не им се обаждам аз да дойда да участват, а те ми се обаждат. Сериозно? Да. За капките има много желаещи, защото за 10 години шоуто показва, че артистите, които влизат в капките, извличат само позитиви за кариерата си. Няма скандали, няма интриги, няма глупости, от които самите артисти се притесняват, защото те влияят на имиджа им. И те това го виждат вече 10 години и затова там не е трудно. Трудното е друго, че всъщност, ако се замислите за 10 години, минаха толкова много хора през капките. Ще позавъртат това. Значи не си мислете, ами не, аз не съм... Това също не е, аз не съм ги повтарял. Освен в юбилей, в сезона, в който беше All Stars, никога не сме повтаряли човек в капките. Обаче аз ти признавам като зрител, че... Казваш, сега този го знам, прочетена книга ми е. Мислиш за някой изпълнител, съм имал такова мнение. И съм бил много-много изненадан и съм преоткривал някои от... изпълнителите. С една певица имах такъв случай. Знам, я толкова спее, така си пее. Изведнъж се питам предаване след предаване, бе, коя е това? Кой е този? Много добре пее. И съм имал елемент на изненада в полза на края на истината е, този, който... че самото шоу е голяма провокация за тях. Защото те излизат от собствения си кълъп. И за един артист това е много важно, показват, защото нови... той самия влиза в матрицата си, собствената си матрица и той си пее по определен начин, прави си определено шоу. И когато дойде в капките, той трябва да разруши всичко това, което е градил, за да направи различни неща. Това за тях е огромна провокация с плюс. Те харесват тази провокация, защото душата на артиста е такава. Той иска да прави различни неща. Иска да се изявява по различни начини. И много широка кройка трябва, защото когато си Геро и ти се падне да играеш, какво беше, Spice Girls,
Да помним, да помним. Точно така, той е емблематичен. Тогава трябва да умееш да погледнеш на себе си и с самоирония. Знаеш ли, винаги съм смятал, че световните артисти, големите артисти, те много, много рано са надживели комплексите си. Mm-hmm. И именно заради това са станали големи. Един артист, който е пълен с комплекси, той не може да бъде истински артист. Ти трябва да си освободен от това нещо. Никой замете, е срам да не се намачка, да не се излиза. Не, замете не един на Роби Уилямс. Да. Роби Уилямс излиза, прави и в клипа облечен като зайче. С уши и с такова и подскача като... Това е Роби Уилямс. Mm-hmm. Огромна световна звезда. Те нямат тези комплекси, затова са толкова големи. Това шоу, ти казваш, много не можем да излизаме, нали, от формата и все пак не сте в рутината, вижда се, не сте в матрицата. Кажи ми как се промени за тези 9 сезона до тук, започва сега 10-ти. И като се върнеш назад към първия сезон, кой е спомена, който ти изплува? Скованост. Да. Чия? Наша обща. Mm-hmm. Започваме шоу, което в началото, ако си спомняте, ние дори не можехме да го обясним. Не си спомняте, защото минаха 10 години. Ние си спомняме обаче добре, хората, които го направиха това шоу. Трудно ни беше да обясним на публиката, защото то е трудно да го разбереш. Значи някакви звезди имитират други звезди. Сега някакси ти изглежда естествено, но при 10 години... Вече има традиция, да, беше странно. Беше по същия начин, когато направихме на времето Господари на ефира и адреналинките танцуваха върху бюрото на водещите. Mm-hmm. Това беше, ма защо са там? Защо не си танцуват долу? Нали? Тези въпроси, когато разчупваш този тип стереотипи, в началото е опасно. Защото не знаеш доколко зрители ще възприеме нещо. Но аз съм доволен от това, че първия сезон, ако сега се върнем да го изгледаме, ще видите, че той няма нищо общо за сегашните сезони. Впоследствие. Защото опитвахме почвата, защото всички бяхме леко на тук ли да тръгнем, на там ли да тръгнем. Самите ние изучавахме шоуто, докато то тръгна вече в една определена посока. Кога беше идеята? Откъде дойде този формат? Припомни ни това нещо. Ами аз това мисля, че в капките дори съм го разказвал. Mm-hmm. Една вечер ми се обади майка ми, която живее от 30 години в Италия, и каза, бе, тук тръгна едно шоу по, мисля, че по канале Чинко е беше. Я го погледни. Тя от време ми звъни, като тръгне някое шоу. Тя ще дава идеи за следващи. И аз си го пуснах и ти казвам, че го изгледах до края. И усетих, че... Знаеш ли кого имитираш? Италианските звезди ги знаеш? Аз италианските звезди ги знам, да. Mm-hmm. Видях, в началото не разбирах какво става. Прилича, ама. Нямах никаква представа какво е това. Гледам Джипси Кинг свират на сцената. Викам, това шоу. И по едно време се заглеждам в по-близките пълни. Виждам, че е грим. Викам, Потенциала ли видя или провокацията да го направиш ти в това нашето условие? Знаеш ли, аз имам едно много хубаво качество, е, че аз обикновено, когато гледам нещо, много умея да се абстрахирам от това, че съм режисьор и продуцент и умея да го гледам като зрител. Ако успее на мен да ми въздейства като зрител и усета, че искам да го догледам до края и ме държи ми интересно, аз си казвам, това ще работи. И този ми инстинкт винаги е работил. И когато го видях тогава шоуто, аз веднага се обадих на Иво Вандов на Нова телевизия тук и му казах, имаме шоу. Защото ние по това време търсахме шоу, какво шоу да пуснем в праймтайма на Нова. И минахме през всякакви варианти и се не ни харесваше, не ни харесваше. И това дойде като мана небесна. Попадали ли сте в Италия? Има едно... Примерно Мира и още трима души показват. Да. И трябва да се познае кой е баща и да речем, или кой е брат и. Аз го знам това предаване много добре и работим по въпроса да го вземем. Айде, видя ми се любопитно. Физиономия виждаш, абе на всеки прилича. Ама по какво гадаеш? Не, по външния вид. Предаването е... Жоки, не е точно така. Това е това, за което говориш, е последната фаза на шоуто. Това шоу се казва Identity. Тоест, в него има 8 човека, които ти, ако си участник в шоуто и обикновен човек, който играе в шоуто, ти трябва да разгадаеш професиите на тези 8 човека. Mm-hmm. Супер интересно. Нали? Това е едно от шоуто, които аз винаги съм смятал. Аз края съм. То върви вече 15 години върви в Италия. Ама това какви шоу. Са жокерите? По какво ги познаваш? Дават ти някакви сламки ли? Има малки сламки, да. И ти трябва да... Ти имаш изредени 20 професии. Не знаеш професор ти или водопроводчик. И на дете може да прилича. Да. И в един момент, когато вече стигнеш до една фаза, в която тези хора си познал голяма част от тях или не си ги познал, защото ти като познаеш някой, взимаш едни пари, пък като не познаеш друг, всичките ти пари изчезват. Mm-hmm. Нали, то е така доста интересна игра. Да се и накрая, вече когато си мислиш, че си разгадал всички и е останал само един, ти излизат едни... Не, остават там последните трима, вадат един човек и казват, сега кажете... Ще си удвоиш парите, ако стане ясно
тоя човек... Баща ти, майка. Да, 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 тримата. Да. И ти почваш да гадаеш, защото това е изключително интересно и парите ти могат да станат двойни или да ги изгубиш всичките. Тоест, това е финалната... Ако го направите и това... Трябва да ти кажа, че шоуто е уникално и се гледа на един дъх и го... Аз много отдавна ми се иска да го направим тук в България. Водиме някакви разговори с нова телевизия. Ще видим дали ще стане. Не знаех, това е малко извън сценария. Но сега... Не знаеш ли? Мето, издадохме една тайна. Не са ми подали, бе, я го питай, сега маги. Но просто... за сега ще си гледаме капките, които понякога ни размиват, когато София Маринова е Тита, ни размиват. Да. Други пък ги помним. Ти имаш ли си такъв... Аз ти казвам, аз, например, като ми кажеш като две капки вода, аз виждам Калин Врачански като Тио Линдеман. Ти имаш ли такъв образ? Значи Калин Врачански направи уникални неща. Скоро го гледахме ние сега. Гледахме голяма част от изпълнителите, завиме кой какво е правил. Гледах на Калин някои изпълнения. Трябва да ти кажа, че той е един от хората, които се хвърли в предизвикателството с 200. Изцелият си талант. Искам да ти кажа, да ви кажа съвсем откровенно. 25 години работя с актьори, с артисти, с хора от шоу бизнеса. Такъв професионализъм, какъвто имаше при него, това е рядко срещано. До всеки детайл се изпитваше. Той работеше денонощно, за да си направи образа. Наистина ви казвам, свалих му шапка тогава, казах Евала Калине, защото понякога път в шоуто идват хора, които идват с мисълта, че абе, ще мина, ще важно го скарам участие. Да участвам. Да. И го приемат леко, не на сериозно. И като мине първия лайф и разбират къде са попаднали. Разбират, че няма да мине номера така. Да. И се стягат. Докато Калин от първата секунда влезе по този начин, аз уважавам професионализма, уважавам хората, които работят на 100%. Той си проличава и на вижда екран. Вижда се моментално, не можеш по телевизията да излъжиш. Всичко се вижда. Знак, че ни притиска времето. Не можем да кажем дата за старта, скоро, февруари, съвсем скоро. Февруари стартираме, но все още дата не можем да кажем. Съвсем скоро ще стане ясно. Стискаме палци. Маги, който на 100% обича да се раздават участниците и на 100% съм сигурен, че все още даваш и ти и всички твои близки колеги. Така е. Правят шоуто. Да му върви по вода. Да, о, успех, дай Боже, аз не се шоуто... и съмнявам, че всичко ще бъде окей, защото все пак юбилеен сезон. 10-ти би трябвало всичко да е перфектно. Благодарим ти. И аз ви благодаря. Мерси.